винаги говорим, че България била малка страна, малко население. Истината е, че България не сме 6,5 милиона, истината е, че България сме 9 милиона. Само, че българите не са само в България. И това, което вчера беше много оптимистично, аз видях над 120 от нашите съмишленици, и това беше препълнено на залата, които казваха, и ние сме част от това обединение. Не само 6-те партии, не само 50-те граждански организации, и ние искаме да помагаме. И това, което те казаха, този път няма да помагаме само с гласуване, ще дойдеме до секциите в България, за да бъдем част от тези независими наблюдатели, защото не вярваме, че вота на българските граждани ще бъде откраднат през хартиената бюлетина. Ние запретваме ръкави и сме с вас. Много